Comment dire chi? Liga Europa сестра Хуанда Незема. Так варля топа слава тайра продолжава во всеки матч. Вика Мирева все едно кипа гледа с драчни штом. Топка да FTVG усещам. Шампионската лига нещата са по-различни, там за Барса играят халфове, технични шави и Ниеста, къси пасове подават да намерят Лео Меси, винаги успял, щом топката е в Меси, усещам какво престои гол на Меси е като секс. Гол на Ливърпул, тя оргазъм. Гол на Ливърпул е тя оргазъм. Гол на Меси е като секс, да, гол на Меси е като секс, гол на Меси е като секс, да, гол на Меси е като секс, гол на Меси е като секс, да, гол на Меси е като секс, гол на Меси е като секс, да, гол на Меси е като секс. Гол на Меси е като секс. Гол на Ливърпул, тя оргазъм. Гол на Меси е като секс. Гол на Ливърпул, тя оргазъм.